Какво става, дами и господа? Намерихме... Отново сме тук, нашия сървър, и намерихме джангъл и едно... нещо. Което аз... Чест! О! Книга! Аз току-що взривих. Намерих яката книга и GG! Look of the Sea 2... Look of the Sea. Оберете редстон системите, оберете пристаните, оберете всичко. Има още един чест. Аз го обрах. Кой имаше в него? Нищо интересно. Жиде! Нищо интересно! Берете диспенсерите. Да. Нещо друго още. Дай манко изва. Хора, извинете за говоренето на нашия приятел, на майка му. Какъв проблем имаш? Имам проблем, че снимаме клип за Бога. Искаш ли супчка? Искаш ли? Да, искам, що? Даниеле, само да ти кажа, че тук може да има още един, не е само по един. Аз обрах дърво. Кой гръм? Не знам, важното е, че намерихме първия. Ако... Диня и взривено зелено нещо. Само на мене? Само на мене ли ми заби? Не. Окей. Не. Всъщност да. Само на теб. Аз се прибирам у къщата и ще си направя недър портал. Защото някой е читнал. Кой? Не съм аз. Не си се. И какво съм? И аз не съм читвал. Имал си портал, имал си хоум сет в недъра. Да, трябваш да го изтрия, ама не го изтрия. Аз го изтрих. Хоума там. Как? Как са три хоум? Честно ли? Дел Хоум. Дел Хоум е името на Хоума. Да, ако имаш повечко. Имам какао бинс. То е ясно. Ого, ябълки. Аз стоя на едно място, като пирон. Къде ми Аз стоя на едно бразвата? място като пирон. Добре. Мисля да построя нещо на нашото Хора, лице. мой изчитна една бразва, моята се изчезва. Аз съм Теодор. И какво си Теодор? Какво съм ти казал? Малко зомби. Тодор. Той каза Тодоре. Не ми пука. Как ти дай? Както и да си. Мене ако щеш ме Добре. Каган. Добре, Митко. Мой изчитна. Хора, той нещо е болен от някаква болест. Кой е взривил? Да, като тебе. Кой е взривил по дяволите тука? Кой е взривил? Крипър много ясно. Един крипър ни гръмна зад нас. Омага, бе. Виждате. Кой гръмна, кой гръмна. Даже не се сетихте да запълните тук. Ти я запълни. Как толкова сторен? Защо пак аз да захвана? Да не съм гърмял аз. Единият клип между другото се качи вече. Браво. Аз имам хартия. Чек под формата на файл и се качва за няма секунда. Ти лагиш тия сървър, човек. На мен що не мога. На мен пък що не мога. И на мене не ми лаги. Да. На вас до сега ви лагаш и вече ми се оправи. Да, и какво? Якото е, че с моя меч като удара едно прасе ми да направо вече ми пожата. И най-доброто постижение нямам думи. Стана, още един крипър гръмна. В момента просто строя нещо рандом. И аз не знам какво трябва да е това. Само да питам в други епизод какво ще правим. Нищо пък да не строим нещо. Между другото, аз до джунгъла от началото деца засетнах има едно нещо с Някой моли да ме даде от ония камък с там зеления камък. Между другото, на найти байома с игулесните дървета там, дето има мосестол, не е плодородна почва също. Да, и? И до джунгъла е. Окей. Може него да експлорваме, то там има много дънджане. Хубаво, аз трябва първо да направя портала към недъра. Защо лаги толкова зле? Защо само на мен не ми лага?
Тут по-точно на тебе постоянно скати лагежи. То на тебе като лаги и на нас много ясно, че лаги. Аз ще събера джангъл дърво да може после да си го сложим някъде. Аз имам 11 го взех и тук, нали ви казвам, у нас книга и един диспенсър. И брамчи. Оправихте ли? Не. Спря да върнеш. Да. Сам. Понякога почва, но той Тодоре спря сам. заглуши за Бога. Защото компютъра се е изключил. Не. Аз отивам да правя тако с джангъл местенце, де да се слагаме. Какво ще да правя? И аз забравя какво ще да правя. Да. О, Ам да купам за диаманти. стана бе. Ако стана? И аз се опитам. Нямаме запалка. Как ще да нямаме? Какво е? Сложих запалка някъде. Имаме запалка, той просто не е видял, бе. Аз не мога да я намеря. И запалката. Ето. Къде бе? На тия. Дай. Добре, как не съм я видял, аз не знам. Ами аз се направих първо. Чакай сега. И ето го великото нещо. Прямо, моя. Какво стана? GG спаунър. Да, как? Това може би да е на Тос, на Даниел. Точно под джангъл. Някой се телепортни, защото не мога самичък да вляза. Ми съжалявам. Не мога, ще ги бия самичък. Хубаво, чакай аз. Аз идвам аз. О-о. Какво стана? Абе, мак, ние ти сари хилп, ние ти ви за Бога. Познай какво да стана пак. Чо ми ти умираш? О, не, спаси ма. Един парол, каква беше? Аз умрях за Бога, ари бе, Теодоре! Заби ми, бе! За безлаче ти за безлач. Знаеш колко ми покачи ти забило? Пукайте по-скоро ти умре. Какво ти стана на сървъра, бе? Какво стана? Никога не е лагил толкова. Теодоре, моля се, заглуши за Бога! Точно ще правя. Ай, заглушавам. Даниеле, Да. може да дойдеш да ми хелпниш. Хубаво, идвам. Защото имам и name tag. Имам и Тък ми да X. хвана. Тя да ти умира. Тя да ти аре! Какво стана? Много бъга. Ма не са бе, човек, какво се телепортваш, бия зомбицата, бе? Имам айран седло и... Скартете то ще за Бога. Малко зомби! Чай, че ми трябва и експи да се Теди, върна. вземи до холма и вземи вода, чули бе? Вземи вода! Дете вземете вода за Бога! Някой... Даниеле, вързи ми и ти... Чакай, сега ще там една... Чакай. Не, по-точно вие стоите, така аз ще да взема вода. Бет. Да не са махнати и двамата, че... Няма да сама. Човек, кладенеца има поне 20 капошки. Човек, аре да ми хелпнете, струшете го тош чест за Бога. Сега трябва да хода тихо, някой бавно развежда си пълна водичка. Айде, струшил го. Спаунъра! Честа. Чакай, че се шашнах. Ти пък спалнара.
Струшете го тук, го направите както трябва и аз тук ще сложа вода и ще го изкопайте по едно... Не, Даниеле, знаеш какво направи? Изкопай едно купче надолу. Направи кабинка отдолу, да бием зомбитата. Сори, Теди. Аз ще... Нали разбира какво да направиш? Сега пък съм в битка. Човек ще кажеш, че имам нукер. Копай я под земята, може да щупа и спаунър от лагове. Моля, це не дей. Ми аз не искам, а ще кажеш, че имам лагови, човек. Може ли за Бога да направите надолу или... Даниеле, знаеш ко? Ето ти една кофа, отива и ходи от кладеница по... Ма чакай, аз къде съм? Теодоре, махни се за Бога! Ти къде си, бе? О, сега обаче станах невидим. Скартете ги те са отдолу, бе! Скартете ги отдолу! Май гадно! Ето. Те виждали спаунър? Ох, Изкопай, изкопай, изкопай. Зомбитата, пъни зомбитата бийте, бе! как не мога да се кача, бе? Аре, чуй си надолу. Само, ето ти една кофа, отиди напълни вода от кладеница, ето. Хвърлих тя. Чу ли? Хубаво, това. Майка ти зомби тръпа. Да, че. Той Теодор тук поне направи нещо. Някой да иска да стрели. Не, аз имам инфинити. Вече. Стига, бе, майка ти пидера за зомби. Еди до тука. Докато не свърши водата, копай. Точно той е тук. Теодоре! Теодоре! Глух ли си, ма? То спаунър ще ни се окаже доста полезен. Не е зомбитата. Ама трябваше да е по-хубаво на скелети. Даниеле, Но лаги, човек, аз тук едва правя нещо. Не. бах ти майката. Как така му върна, бе? Теодоре. Теодор левто да ги... What? Той е само левка, човек. Поне... Точек, аз не мога да стигна да обера този шиван камък. Чая да не струша. Ай, с тъмба още малко да отивам да... Са тези кокошки тук, бе. С нас за теца долу. Човек, моля ти са... Идвам. Айде, тук съм. Нати ковата за вода. Трябва да напълниш поне още. Да не мога да тише. Чувам диплома да я напълна още 5 пъти. Той малкото зомби държи мини лопатка. Мини лопата. Да, малка ара лопатка държиш. Тей само бак. И...
Ето. Човек, поне го заравнете. Хубаво. Е, Аз пак. То, тук, аз самичък не мога да се справя. И той е на гейм от 0. Въртително. Гледай. Ама кое да заравним сега? Гледайте, Злода, защо стои така? Так, тук ли да заравним? Тя водата се бъгна. Няма, аз до сега къртих, бе, човек. Чай, аз го ударя, ще умре. Това е много глупаво мислено. Теди! Не пиши, бе! Защо така? Тук го изкарти отгоре обаче. Имам идея аз. Ма, нали ще минават зомбитата, бе? Няма изкарти го отгоре, аз ще го запуша, бе. Изкарти ето и отгоре. Хубаво. Просто да не те, защото иначе нищо не се вижда. Моята е Fishers 5 Unbreaking 3 Fortune 3. О, айде меч. Де че изхъбен. Той дори не пусна. Ма чакай, от ей тук ще фармим, от ей тук ти. И ми даде. Махни се, де! Те зомбита се отдават там. Виж тук. Може ли да отиш в хома, аз ще го правя. За малко да отиш в... Не ли отиде да копаш, аз ще го правя. Чули? Хубаво. Махни са. Докато ми ти кажа, няма да идваш. Чули? А откъде? Как ще вземаме XP-то? То го дава, ето виж. А, Чакай, че ми лагна, ти постоянно мърдаш. И то даже не го дава, май. защото лагна. Не е лагна, бе. А, сега го даде. Ти не мой. Чакай. О, хрумна ми по-хубава идея. Знаеш каква? Махни се. Аз трябва да купая. Човек 27 минути ги качи за... Няма 3-4 минути. Няма да идваш докато не ти кажа. Аз трябва да купая без той за колче. Очевидно не достига. Защото оня ще печето и другия друго ще пече. Само да те попитам, може да спираш клипа? Да го спирам вече. Не да спираш и да го почнеш пак. Да продължиш. Мога да. Ами, ако искаш спри клипа, докато направим всичко на спална, да и тогава.
Смятам след това да си направим една кадвиличка в планината. Ами е хубаво, само че спри клипа и да направим спалнара и тогава. Хубаво. Окей, хора, спираме за там 10-15 минути, докато направим там, което ще има да правим. И Това след обаче това ви се ще сторят. продължим отново. Аз бях да Black Pearl BG и ти беше моя приятел тук. Нашия приятел. По-скоро бяхме трима, само че единия не спираше да лефтва. И да. Ай, баба.